едва ли има друго същество, което по-добре да демонстрира културните взаимодействия между човека и животните от коня. През античността конят е средство не само за транспорт, но става и животно, което е символ на определен социален статут. Първият сблъсък на най-ранните хора с конете е през палеолита, преди около 2 милиона години. Първоначално пещерните хора гледат на конете само като на хранителен ресурс, тъй като конят е доста едро животно, което може да предостави много месо. За първи път конете са одомашнени през 4-то хилядолетие преди новата ера от степните номади в Евразия. Освен че ги използват като транспортно средство, те си набавят от тях и мляко, от което си правят не само млечни продукти, но и алкохол, когато го оставят да ферментира. През първо хилядолетие преди новата ера започва да се наблюдава голяма промяна, тъй като хората започват масово да притежават коне и те стават огромен фактор в античния свят. Въпреки че през тази епоха конете са изобразявани като много мощни и величествени в изкуството, тогава те всъщност все още са били сравнително ниски на ръст в сравнение с съвременните. По археологически данни, средната им височина се изчислява между 140 и 150 см. В китайската провинция Чи през периода Джоу са открити гигантски комплекси от некрополи с жертвопренесени коне. В столицата Линзи се срещат погребения с по стотици коне заедно с колесници, полагани в огромни траншеи. В погребални могили в Алтай пък конете са декорирани в пишни оцветени шлемове и различни видове текстил. През бронзовата епоха, когато се появяват първите цивилизации, конете вече служат за основен транспорт, но и за развлечение, тъй като започват да дърпат и колесници за по-елитните граждани. Това се превръща в много популярен спорт, включително в древногръцките олимпийски игри и в древен Китай, а впоследствие е възприето и от римляните, строящи цели стадиони за тази цел. Това видео показва малка част от статия, публикувана в списание Българска наука. Всеки месец публикуваме онлайн списание за наука на разбираем език, за всеки с интерес към природата, историята, технологиите и науката в България и света. Вижте повече на nauka.bg.